И здравейте хора, добре дошли в едно видеокаси, за което ние ще играем на The Sims 4, ще продължим поредицата, както обещах. Ето, аз отворих вече The Sims 4, зад кадър оправих ето това, ако не сте гледали миналото видео, задължително отидете да го гледате. С мен е Epic Valko Gaming, ако иска може да каже нещо. Ще оставя линк долу в описанието за неговия канал, може да се абонирате, така както винаги може да се абонирате и за мен. Така. Без повече плямпане, нека да ви покажа. Ето, няма го вече този отвратителен навес, който имаше. Махнах даже покрив, защото седеше грозно и смених даже и оградата. Защото изглеждаше отвратително. Така. Мисля, че трябва да продължим да се достроим къщата. Мисля, като за начало да започнем с абсолютно най-лесната стая. А именно банята. Ето е банята. Ще им на стаите. И на мен лично аз имам моя любима баня. Но... тази е гнусна. Не ми харесва. Само че не мога да я намеря къде е тя. Това на мен лично ми е любимата баня. Смисъл, много е яка. Но ще изберем някоя друга. Някоя по-яка. Например. Ето тази ма кефи. Тази определено ме кефи. Нека сега да бъдете сами стените. Такива каквито са. Може би най-вероятно ще сменим и вратата, защото все пак вратата на банята не може да е такава. Абе, Epic Valko. Какво? Господин Epic Valko. Изтиха ми са. Добре. Добре, нека да купим и лампи вече. Едни от най-между другото лампите, които светляват, това са LED лампите, но... Сега няма да използвам. Опа. Искам. Нека обърнем работите. Между другото, тази стайчка е малко големичка за... Това даже не знам какво е. Но... ще го махна, защото не ми харесва. О, Наталя, Да. знаеш на кой звънях? Но кой? И знаеш кой сега е в групата? Кой? Хихихиха. Месокрито ли бе? Ми кой друг? О, не, ужас. Месокрито. Не, човек, Наталя, махни го тоя, бе. ма не мога. Защото да не трябва да го примахни. Наталя, между другото, ще помогна с обработката, част трябва да изриеш, защото хейтиш на друг ютубър и то му е да нападна за тази простия, за това ще трябва да изриеш Twitch. Добре, както и да е. Не знам как да го махна. Ами ти не можеш. Така, хора. Ето ги свещите. Оп, тук не сме боядисали
пода. Опа, грешната. Мивката, моля. Мивката, казах. Не, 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 не. Така, това е доста редно да се сложи. То ще вземе тия работи, които не ми дава да ги сложа на рафчето. Какво друго да вземем? Може би ето това. Ще сложа ето тук. И така, хора, това е банята. Малко е големичка за баня, но мисля, че трябва да продадем вратата. Ето тук. Ето тази врата. Добре. Но те пак е с така... Добре, да кажем, че това е Sims все пак. Мога да се прощават такива работи, защото е Sims. Много искам да служа тая картина на търцетенце, не е лошо. Не. Окей. Така, това е едната стая. Туалетната вече е готова. Ето така. Това ще е кухнята, може би. Нека да направим сега и спалнята на нашият герой. Така. Отиваме на леглата. Сега трябва да му изберем стая. Някоя по-мъжка такава. Това е вампирска. Ето тази. Всъщност... Нека купим лампи. Окей, разбрах какъв е смисъл на това. Така. Ало? Ало? Няма да я спри записа за момент. Не мога. Защо? Защото ще ми прецакаш така всичко. Какво ще? Да, се вече. Така. Всъщност даже може и неговото от другата страна да го направим така. За да изглежда по-яко. Поне на мен ми харесва. Сега... Опа.
Окей. Мисля, просто изглежда шит. Тук го прецаках. Все пак е мъжка стая. Трябва да изглежда по мъжки начин. Да, така. Нека се върне пак на леглата. След трябва пак да го намеря. Не. Така, ето тук ще му седи леглото. Ето така. Даже може би малко тук. И просто по-катите ще ги преместим на тук, за да може да... Ето така. Гардероба му може би ще да седи тук. Ето така. Си има бюро. И... Опа. Така. Търсим сега... Опа. Трябва да сме езика. Така. И да му сложим... така. Така. Къде отиде сега пастата? Ето. Така. Ето тук. Е неговата козметика. Мъжката козметика уж. Не знам защо има лакове и четки, но... Добре. Можем да добавим някакви други работи от други стаи. Може да сложим килим. Така. О! Така. Какво друго да му добавим?
Между другото, трябва да насложа все пак къде отиде тази стая? Да взема лампите. Така. Сега трябва да решим как искаме да ни седи. Може би тези плочки ме... Оу. Тези плочки ме кефят. Тук ще е кухнята. Или всъщност, нека да не бързаме да слагаме в кухнята. По-скоро да започнем с хола. Ето. Това са големи холове. Уж. О, шит, това трябва да са... О. Това трябва да се слага едно по едно. Така ще си направим почто. Така. Ще сложим масло. Така. Имам една много добра идея. Ама трябва да е долюбен този шкаф за това. Не може да го сложа така. Защото можехме... Добре, окей. Тук можем да комбинираме. Тук наистина можем да комбинираме. Ето така. Можем да комбинираме хол и кухня. И другото да остане като стая, примерно, за децата на героя ни. Мисля. Така. Мисля, че така ще е най-добре. Ето така. О.
може да купим друг телевизор. Просто. Това може да седи ето тук. Опа. Така. Сега имам една идея. Малка идейка. С това нещо може да седи тук. Ето така. Сега тук тази лампа може да я преместим примерно. И сега да направим ето така. Ето така. Сега. Спираме едната врата. Спираме вратата. Слагаме врата към хола. Тук ще е врата към кухнята. Може да я преместим малко. Опа. Ето така. И тук просто ще стане една празна стая, а тук ми се да направя един малък фитнес. Да. Даже тези работи вече можем да ги доближим по-близко до стената. Нали? Защото вече имаме основа. То в тя може да седи така. Нали? Тия шкафа може да ги преместим с една степен нагоре и може би най-вероятно ще се побере и телевизора, който е реално за тая стая. Ето. Ето телевизор. Така. Сега. Нека да видим за кухня. Кухня аз много не знам каква може да се побере изобщо. Тази ми харесва. Мисля, че ходилника може да седи тук. Печка, защото няма как без печка кафе машина. Задължително трябва. Добре, тук ще остане на празно ъгълче. И не знам, ето да сложиме някакси, ако може да се побере някъде един кош за буклук. Ето тук, примерно, защото не е нужно чак толкова много. Всъщност на мен ми харесва, няма да сменям, каквото може само килима ще взема. Масата ще е малко по-насам. Ето е масата. Ето така. Сега и столчетата. Ще сложа толкова столове, защото мисля, че са напълно достатъчни. Може би, ако някоя кухня има аспиратор, мисля, че
стаите без горни шкафчета, защото мястото не е ограничено. И стана долу-горе мъничка прилична кухня. Само трябва да копираме тия тапети тук така, защото нали, трябва да е доста, нали, все пак да е прилично. И така. Така. Сега да видим за коридора нещо. Някакъв приятен цвят. Обаче не знам какъв. Слушайте, сега ще огледаме стаите и ще решим за коридора какво може да сложим. Нещо готинко. Аз ще си го избера сама. Може би ще сложа тези тапети или не знам кои тапети да сложа. Това е за детска стая. Това аз не знам за каква стая е. Но можем да сменим и цветовете. Мисля, че това е... Това е плочки, ама... Плочките не са за тука. Мисля, че даже трябва и да си изберем и жълто. Това е готинко. Харесва ми. Ето така. Така изглежда красивичко. О, между другото, да. Сега се сетих. За тук може да сложим едно малко прозорче. Или това. Също не знам какво прозорче да сложа. О, това е много яко. Това е яко. Може би това да ще е. Или тук има едно, това ме кефе, това. Ще го сложа, може би, ето тук. Защото симовете може да не искат да работят, ако нещо им пречи, затова ще го сложа тук. Просто. И на хора ще сложа и така двечки. Да. Тук също могат да се сложат прозорци. Ето тук. Тя не виждам. Могат да се сложат нагоре. Ето така два прозореца. Три даже, защото помещението е огромно. Аз дори не знам това какво ще го правя. Може би тук ще бъде някакъв фитнес или не знам какво да го правя даже. Нека видим за земя. То даже играта не иска да ми го покаже. Окей, аз ще си отида просто на стаите и ще си избера просто някакъв обикновен под. Може би е това светличкото. Или може би е това. Да, ето това ще бъде. Сега аз не мога всичкото наведнъж да го направя. Ще трябва да се върна няколко пъти. Ето така. Ето така. Ето така. Ето го нашия път. Тази стая за сега ще е неизползваема. Ще видим какво ще я правим. Но, като за начало, мисля, че всичко е готово. Така. Тук, мисля да направя нещо като мини барбекюнце. Нещо приятничко да е. Това сега ще е огромно. Може да го направим отвънка.
това не ма кефи. Това не ма кефи. Ще го селна. Нека да видим нещо по-приятно. Обаче какво да е то? Може би ето тук по-нагоре са. Това е по-за деца. Това е за външно. Това е пък за ферми. Не знам какво да си изберам. Не, това тук направо... Не, това е готинко. Даже може да си го сложим и тук в борчето. Примерно с две пейчици, ето така. Ето примерно ето така. Това за дворче е готино, даже ето така ми харесва. Има басейн. Чакай, това е тук отвън, трябва да го оправим, че е с вътрешен тапет. Без да искам съм го направила. Ето така е готино. Ето така, супер. Така. Сега трябва да го намериме. Къде отиде това, бе? Ето го, ето го, ето го. Тук има масичка. Сложим няколко стола. Тук. Тук само с 4 стола ще е. Може да си сложим тук малко цветенца. Но тук симовете могат да не искат да сядат. Ето е така. Ето така. Да, готино стана. Ето така. Даже това може да го преместя тук горе. Така, градинката ни долу горе стана готинка. Мен ми харесва. Даже имам една мъничка идейка. Така. Ето така. Ето така. Мисля, че отпред стана долу-горе красиво. Така. Мисля, че това е долу-горе достатъчно. Може да вземе... Съседи, какво ще вземе? Ще копираме едно такова. Така стана доста красивичко. Коридорът е доста голям и празен. Но да. Ето го нашия герой. За който от вас не е гледал другото видео, да го гледа. Така. Сега да оправим покрива и мисля, че това ще е от видеото за днес. Защото мисля, че само доста големичко.
Да, не правя хубави покриви, ама това не ми харесва. Не правя хубави покриви, защото реално никога не ми се е занимавало да ги правя бижута. Просто правя ни обикновени покриви. И нали, просто както ви казах, никога не ми се е занимавало да ги правя кой знае какви. И просто винаги съм правила най-обикновени покриви. Да. И като цяло, това ще е може би целият покрив, ама то покрива никой не го гледа. Поне да го видим, това никога не съм го разглеждала. Така като гледам не ми харесва, няма да се отива на къщата. По-скоро ще сложим това обикновените, ето тези, които са ето така. Ще сложим и още едно ето тук. И ще го разпънем и него. Така. Тук отзад никой няма да го гледа. Покрива ми стана доста грозен. Не ми харесва, ама както ви казах, никога не съм гледала покривите ми да са някакви вау. Така. Сега. Имам отзад боите свали се или трябва и аз да ги боите свалям. Да, окей. Опа. Така. Окей. Като цяло хора, това ще е от днешния епизод. Нали, надявам се да ви е харесало. Ако да, не забравяйте да се абонирате, да харесате и чао!